Розово-червеникави петна по снега в централната част на Русе стреснаха граждани и гости на града. Някои дори си помислили, че става дума за оцветяване вследствие на изпускане на химикали с неустановен произход. Хората дори се обадили на 112, за да подадат сигнал за съмнителните следи по снега, тъй като виждат подобно нещо за пръв път. Аз така това гледам. Тук някакви плодове ли, какво е това, аз не го знам. Може би сега, нали, зимата има разни дренки или какво, шипки, като аз ходя командировка, виждам още по храсти има такива. Притесних съм, не знам какво викам, даже в първи момент мислих, че или ударят, или пиратки, някой да е фърва, но не сме чули нищо. Хората си помислят, че може да е някакъв химикал. Ами това ми мина през главата, то вече не знаем и на къде отива света. Потърсихме мнението на експерт от екомузея, който обясни, че определени видове птици се хранят с плодовете на някои дървета и храсти, за да оцеляват през зимата. И тъй като се движат на етап по стотици, откъдето минат, остават следи от омяната на веществата. При нас в момента всички паркове са пълни с много характерни зимуващи при нас птици и едни от тях са така наречените хвойнови дроздове или имелови дроздове. Те образуват големи етап, по 50-100 птици може да са наведнъж и летят в група. И когато накацат на едно дърво, правят впечатление. Това всъщност е нещо, което впечатлява хората, а съответно когато има толкова много птици на едно място, под тях остава и много следи от тяхното пребиваване, от тяхната храна. Всъщност тези птици се хранят с много интересни плодове, които сега са останали по дърветата. Те са на едно растение, на едно дърво, което се казва копринка. Изяждайки тези плодове, те вътре в храносмилателната им система претърпяват различни преработки и след това при изхвърлянето им дават този цвят, характерен розово-червеникав цвят. От екомузея уточниха, че появата на подобни петна не е нещо необичайно и русенци нямат основания да се притесняват за здравето си.